Здравейте, приятели! Днешната рецепта е един ала минут. Един ала минут от пилешко филе, който е изключително сочен, много апетитен и, както се разбира, изключително бърз за приготвяне. Буквално за няколко минути. И така, започваме веднага. Ще наредим тук пилешките филенца между два пласта хартия за фурна и ще ги начукаме добре. А вие в това време, докато аз върша тази дейност, идете в долния десен ъгъл на вашите екрани и се абонирайте. Активирайте камбанката, така гарантирано YouTube ще ви изпраща съобщения всеки път, когато пускам ново видео. Но да се върнем на рецептата. Следващата стъпка е да оваляме в брашно. Оваляме обилно, след това обаче изтупваме излишното. Брашното не трябва да бъде прекомерно. Аз пак се връщам да си побъбря с вас и да ви подсетя да хвърлите едно око в първия коментар под видеото или в описанието, където има линк към моята кулинарна книга. Приятели, отзивите са чудесни. Вече продаваме втори тираж, така че побързайте, хвърлете едно око и ако ви харесва, поръчайте. Аз продължавам с рецептата. Следващият елемент, който ще ни бъде нужен, е някакво сирене, някакво меко сирене. Аз използвам това парченце бри, което вече беше в хладилника, но спокойно можете да вземете таледжо. Все си мисля, че ще стане и с онези малките триъгълни топени сиренца, които всички така обичаме да похапваме. Така че тук проблем не съществува. Можете да употребите това, което имате на разположение или това, което ви харесва. Е, трудничко е рязането, защото наистина е много меко това сирене, но както и да е, по един или друг начин се справихме. И сега не ни остава нищо друго, освен котлона. Малко зехтин, загряваме добре и хвърляме вътре парченцата пилешко филе. Целта е за не повече от 2-3 минутки да ги позапържим. Очаквам вашите коментари под видеото. Винаги ми е приятно, когато ми пишете, па макар и само за един поздрав. А ние да не забравим да посолим съвсем леко нашите филенца, след което веднага разполагаме отгоре тези тънко нарязани парчета от шунка, прошуто котто. И веднага след това разполагаме парченцата сирене, бри в моя случай. Малко магданоз, нарязан на ситно и един капак. Сега ще оставим за 2-3 минутки, докато сиренето се разтопи приятно. Е, приятели, това беше моята идея. Ако ви е харесала, не забравяйте да оставите лайк, защото така ми помагате да развивам канала. Говорихме вече да се абонирате, да оставите коментар, да хвърлите едно око в книгата. Ами, аз отивам да опитам това, което сготвихме, а на вас пожелавам бон апетито и до следващата интересна среща!